Къде са Мария и Нелия тук? Мария къде е? Добре, аз искам да им изчетя книгите на Камелия, на Райчо, да ви кажа, че съм безкрайно щастлива от това, че ви познавам наистина. Добре, ще прочета едно мое нещо от времето, когато се подвизавах с мъжки ник в един сайт. Нарисуваха ми блуз, се казва. Прибери си лепкавия поглед, красавице. Неустоима си, когато си закръглена в толкова много наведнъж. Обичам, обожавам, отново, още. Даже скачащите риби знаят така отворени и устните понякога са смъртоносни. Как ли ги ядат при толкова удавници? Старателно обезкостено е мекотелото желание да имам. Не дей сега, красавице. Нацупените ъгълчета на ръцете ти не спират да говорят. Отдавна съм научен да чета по тях. Вятърните мелници в очите ми са мъртви порождения, защото са зависими. Нарисуваха ми блуз. Почти съм сигурен, че чувам Summertime, красавице. Some other time.